Невската група доби името 59-та година. 59-та година на покание от София, концертна дирекция, да правим репетиция в Пловдив летния театър за пътуване на концерт. Там събрахме оркестъра наша, който беше Раиф, голям цигулар от Тополо, Георги Минев, тромпет от Болярино, Петко Маткаров, иначе от Шнингирова, Веселин Благоев от Козаново. И зам започнаха репетиция с певиците Пенка Полова, Величка Бинева, Радка имаше на отдел от Родопите, и Иван Кремов, Георги Челенгира, други много имаше на избрая. И почнаха там да правим репетицията, групата се одобри, Иван Кралжил одобри всичко, по много време пожелаха на певица Величка Бинева, вика, има едно момиче, вика, много хубаво пее, вика, Хаско да го дойде. Бай Иван, нека доведи го бе. Той кога доведе, недялка Керама, Бог да прости. Дойде тя малко, момиче, 16 годишна. И там, понеже правиха много репетиции, той каза, тя момиче запейте, бе. Керама, като пия, тя малка, пък като извади един глас, голям, мощен, хубав глас. Вземе се погледаме, така разбираш ли. И накрая поздравя, Байван, браво моето момиче, тръгваше ти с нас, взимаме те. И така почнаме да пътуваме из България. Здесь. След той с Пенка Павлова продължихме по-специално съкратено с те до 64-та-5-та година. По много време тук са, не по много време, почти тук и знаеш, че оркестр сега бързо промени самата, не сменяме са ние други така. И разделихме се с Пенка Павлова, тогава се събрахме многото добри покани в Кромянков, голям акордеонист и певец, Иван Хаджийски тромпет, Тимо Колев саксонист, там всички те се събрахме и почнаме само да свирим по сватби, тържества и други работи, и което бях приготвил вече записи, Челаровско добро, Пелашско добро, Прангоска ръченица, Раповска ръченица и други, ги записал с тях. Той беше много радостно, че записите ги направи с най-добрите тракийски музиканти, които свирихме тук по сватби. Thank you.
И слава Богу, продължавам още с Леновската група. Аз преди малко казах, че при нас смените става. Все съм с други момичета, които сме свирали по-рано. Янчо Димитров, Емил Панджолов, Палка Родиона, Мини Гириев, пак се върна при мен и с него. Пътуваме тук и Сурин Котиме, пътуваме повечето предимно Дания и чот път Норвегия там. Скачаме, когато ме заведе моя приятел Петър Бастин. С Петър Бастин се запознаваме в 72-ра година. При това идване на Петър, той веднага добри състава и свирането. Има покани в Дания на концерти, записи в радиото, телевизията, по каквото желаете каза. Но ние тогава нямахме време и годините бяха други. Пътуването беше ограничено. Не можехме да пътуваме. И след 89-та година, след промяната, вече добихме така от правото да отидем. И почнахме 90-та година. До ден днешен и сме канени, докато съм жив и здрав, казал ми е така. Докато си жив и здрав можеш да свириш, ще си отдам я на гост, на Петър Бастиан. В 1973 година много съм доволен от моята съпруга Иванка Българина. Тя ми помага много и помагаше все за всички данни, така, защото мъжете вече, като се поизморят от работата, едно имат нужда от помощ, така странична, и той предимно от съпругата си, която най-добре ще му помогне. Тя отвреждаше билети за Дания, ходенето, връзките, всичко. Аз почувах и благодарен съм много да живе и здраве и ми върши работа там всички. Тя пее от всички верове песни. Кофанши и танци, и манци, и македонски, всякакви песни. Много хора така от любителите, като лоща и околито, но не се прави. Честно ви казвам, от кръст, аз съм набожен човек. Чувствам се, тая енергия имам за свирене, една, която съм бил в най-силните си години. Даже си правя някакви импровизации по-добри, които си ги речам аз. Искам към любителите да се обърна, к
ако може нека това да се го изгубят съзнанието. Който обича да ме пробва, му покане на сватба или на ко, ако не стане доволен, ще му подава кларнета и няма му взема стотинки.